Скъпи гости, аплодисменти за доктор Бъртаров. Доктор Бъртаров, заповядайте. Добър вечер от мен. Така, идеята на това събиране е да представим този нов продукт и ако може след тази презентация да запомните тази абревиатура EGF, защото това е една съставка, която ще се налага в бъдеще в козметичните продукти. В случая имаме първия продукт с епидермален растежен фактор, който е на растителна основа, което е според мен една много добра технологична иновация. Виждате самия продукт, той е доста чист, както е чиста самата природа в Исландия. Лава, прекрасна страна, не знам някой дали е ходил там, но наистина е една страна, която излъчва чистота. Виждаме този продукт, надявам се, че започват с серума, но в бъдеще ще има и продукти, които ще бъдат с крем, ще има продукти за тяло, тъй като е необходимо да имаме едно обновяване не само на кожата на лицето, е необходимо и на тялото. И в съвременната козметика вече все повече се полагат грижи за тялото, за кожата на тялото. Следващия слайд. Запомнете тази абревиатура епидермален растежен фактор. Не знам дали знаете историята на първите продукти, които са с епидермален растежен фактор, но първата козметика, която има в света с епидермален растежен фактор, тя разбира се в едно така доста известно място в Холивуд, създадено от един пластичен хирург. И трябва да знаете, че тези продукти, първите, които са били с епидермален растежен фактор, един серум не е бил примерно 250 лева, а е струвал $1500. Първите продукти, а вече имаме възможност, аз гледах и ценовата листа, на много по-достъпна цена от порядъка на 250 лева, колко знам е крайната цена, да се докоснете до това постижение на новите технологии. Какво е важно за тази абревиатура? Стимулира клетъчното обновяване, но действа както върху кожата, т.е. в епидермалната част на кожата, а в същото време, като стимулира клетките в епидермиса, те дават сигнали да се стимулират и клетките в дълбочина в дермата, където е колагена, еластина, който е отговорен за стегнатостта на кожата. И нещо, което е важно, виждате, през 1986 година двама учени, които са открили този епидермален растежен фактор и специално протеина, получават тази награда и оценка за тяхното научно достижение. Следващо. И да се върнем за цените. Това, което споменах за първите продукти, които са с епидермален растежен фактор, но те са с произход от бактерии или от животински произход, докато тук имаме нещо, което е уникално, това е на растителна основа. Виждате цената за 1 мг злато, най-добрият приятел на жените диамантите, $30 за милиграм, и виждате цената на епидермалния растежен фактор между $100 и $300 за милиграм. Тоест това нещо струва пари, то много пари, което разбира се ограничава и приложението в козметични продукти, тъй като те трябва да бъдат много скъпи. И въпросът е вече на технология, всяко нещо ново, постепенно да започне да се произвежда по-голямо количество и това да позволи по-масовото му приложение. Както в случая вече имаме една възможност да имаме един безопасен продукт на една много приемлива цена. Този продукт е резултат на една група учени, които създават една генетична компания в Исландия преди 10 години. Тяхната цел е била да започнат да произвеждат чисти протеини, които да се използват в медицината, в фармацията. И примерно до този етап в България тези продукти, които са съдържали този епидермален растежен фактор, те са от класа на медицинската козметика. А сега вече имаме възможност и в една по-масово прилагана козметика да имаме епидермален растежен фактор. Това е и самата, да кажем, оранжерия, която е върху една лава. Виждате, тя е сама доста голяма красота излъчва. Малко така има космически видео. За мен това ми е асоциация, която правя. И вътре се произвежда този ечемик, от който всъщност се излича епидермалния растежен фактор. Следващо. И тук е растението, което дарява, произвежда този епидермален растежен фактор. Следващо.
Как става това? Значи, не знам дали имате представа, но примерно и бактериите, както и в случая растенията, взима се последователността, ДНК последователността на епидермалния растежен фактор и правят се съответни промени в ДНК, за да може то да се вложи в съответния ечемик и по този начин той да може да произвежда епидермален растежен фактор. И нещо, което е изключително важно, че когато е с растителен произход епидермалния растежен фактор, бактериалните протеини и ендотоксини, които има, примерно, когато имаме производство на такива протеини от бактерии, там е много важно да се извлече максимално чист продукт, тъй като бактериалните протеини и ендотоксини са причина за така наречения оксидативен стрес, който може да доведе до различни увреждания. Примерно това е изключително важно, голяма част от вас сигурно знаят за така наречените филари, които съдържат хилуронова киселина. Те са с резултат на бактериална ферментация. И примерно там е важно качеството на продукт се определя до това колко е чист. А в случая ние имаме един изцяло растителен продукт, който гарантира неговата уникална чистота и съответно безопасност. Така, освен че имаме биологично чист продукт, самото производство на този ечемик е, така да кажем, биологично чисто, с минимално отделяне на въглероден двуокис, предпазване на природата. И ето сравнението. Това е когато имаме производство от бактерии и това е продукта на исландската компания ечемик, съвсем природен продукт. И нещо, което е важно за самите козметични продукти, не знам дали сте виждали на голяма част от кремовете, като погледнете съдържанието, има сигурно 50 съставки. Там тези 50 съставки означават огромен риск за алергични реакции. И трябва да знаете, че много пъти има неща, които звучат много здравословно, обаче всъщност могат да бъдат и доста опасни. И веднага се сещам за една съставка, има прополис, която създава страшно големи проблеми с алергиите, а хората, много от тях така смятат, че това е много добре, полезно и здравословно, но то не винаги е така, особено когато се сенсибилизира. Тук е използвано едно нещо, което се използва в медицинската козметика. Минимален брой активни съставки. Колкото по-малко активни съставки, но пък с по-висока концентрация, толкова по-малък риск от алергични реакции. И тук имаме само 9 съставки. Тези 9 съставки са добавени само за да могат да подобрят действието на този епидермален растежен фактор. Няма отсветители, няма консерванти. От тези 10 съставки имаме глицерин, имаме физиологичен серум, имаме хилуронова киселина в малко количество. Само съставки, които не крият риск от алергични реакции. Съвсем накратко механизма на действие, който го обясним в началото на този епидермален растежен фактор или така наречения клетъчен активатор. Как действат протеините или активаторите? Имаме клетка и тя има рецептор, т.е. имаме ключ за ключалка. Ключът трябва да влезе в ключалката, за да действа сигнали. Подават се сигнали от този рецептор и се въздейства върху клетъчното ядро. И нещо, което е важно, как този епидермален растежен фактор, който е голяма молекула и трудно минава през кератиноцитите, това са клетките, които изграждат епидермиса, как може да даде сигнал от дълбочина, т.е. влияе върху кератиноцитите, а той от своя страна пък оказва влияние върху клетките в дермата, това е втория слой на кожата, и вече пък влияйки върху тези клетки, които се наричат фибробласти, пък се увеличава продукцията на колаген и еластин. Това са, знаете, протеините, които определят еластичността и здравината на кожата. За съжаление, в годините се настъпват промени в тези съставки. Еластина намалява, а другото, което е характерно, колагена, той се увеличава, но става не този, който е хубавия, който прави кожата еластична. Разтворимия колаген става един твърд, ригиден колаген и затова тя е по-твърда, обаче не е еластична. По този начин и действа самият епидермален растежен фактор. Следващия. Така че той, виждате, сега ще видите едни проучвания, действа както върху епидермиса, действа така обаче и в дълбочина. В случая е използвано едно проучване
което е проведено в 4 седмици при пациенти, 4 последователни седмици и е третирано само лицето, хидратирана е кожата на лицето и виждате в различните зони има една значителна разлика в степента на хидратация на кожата. Първо на челото има 30% подобрена хидратация, а в областта на бузите е 16%. Тоест, това показва, че даден продукт работи. И тук е само за 4 седмици. Това е 1 месец. Нормално един козметичен продукт, независимо какъвто е, за да изяви напълно своето действие, максимално действие, му е необходимо около 5-6 месеца. Тоест, когато ползвате козметични продукти, не да го ползвате 1 месец, следващия месец да ползвате втори. Това е грешно. Тоест, вие не можете да извлечете максималната полза от дадения козметичен продукт. Затова е препоръчително минимум 6 месеца да дадете максимална полза. Сега на тези снимки е визуализирана зоната на пачия крак и виждате каква значителна редукция има на самите бръчки. Тоест, от една страна имаме хидратация, в същото време имаме и значителна редукция дълбочината на бръчките. Следващия. Това е едно проучване, което е направено в Съединените щати от дерматолози, и в случая и от президента на Американската академия по дерматология, което е така най-голямата институция за дерматологичната общност. При него той ще продължава това проучване, но първите резултати показват, че виждате 3-месечно е намаляване дълбочината на бръчките, не знам дали се вижда, но от близо доста добре се вижда, колко е намалява самата дълбочина. Сега нещо, което е важно, повечето има, които и работят козметика, има много проучвания, които показват как ползваш даден крем и примерно след 1 месец има 40% примерно намаляване на бръчките и хората, които не знаят, мислят, че им изчезват 40% от бръчките. Това правилно това проучване намалява за 40% дълбочината на бръчката, а не че изчезва 40%, защото аз поне работя естетика от някаква 1998 година, след едно посещение в Щатите, от тогава се запали. И от тогава много пациенти казват, вика, бръчките ми са примерно по-дадени крема. Те намаляват дълбочината. Това е изключително важно. И когато препоръчвате даден козметичен продукт, както в случая този с епидермален растежен фактор, винаги трябва да се казват на хората какви са реалните достижения, които могат да получат този продукт. Не да им се обещават чудеса, как ще им светне, блесне кожата ни за много време, няма да имат бръчки. Трябва да се казва реалности и тогава те ще имат и желанието да го ползват съответно колкото е необходимо. Но виждате, 3 месеца и проучването продължава, т.е. необходимия срок е 6 месеца. На този слайд виждате едно проучване, това е много краткотрайно, само за 4 дена. Правена е по вътрешната повърхност на ръцете. Идеята е да се покаже колко бързо този продукт води до хидратация на кожата. Само в рамките на 3-4 дена имаме една значителна степен на хидратация. И нещо, което споменахме, действието и в дълбочина. Това е подобряване на еластичността на кожата и нещо, което е изключително важно, това са проучвания, на кои се вярва. Вярва се на тези проучвания, където имаме плацебо. Тоест, пациента се маже или съответно клиента и той не знае с какво се маже, защото много пъти вие се мажете с нещо, което няма никакви ефтини ставки и казвате, мен ми стана много добре, опъна ми се кожата, то също няма какво да се случи. И това е изключително коректно проучване. Плацебо, т.е. имаме нещо, което прилича на истинския продукт, но те няма какво да ви действа, и нещо, което съдържа истинския продукт. Тези проучвания са изключително коректни и са доказателствени. В съвременната медицина се вярва само на такъв тип проучвания. Казва се двойно сляпо, плацебо контролирани, т.е. абсолютно коректни и верни проучвания. Те показват наистина това нещо дали действа. В случай имаме такова абсолютно коректно проучване, което покрива стандартите за доказателство в съвременната медицина. Следващия.